кухня с вратички на Modex MDF, фолиран с шарка, панти с плавно прибиране, за безшумно затваряне, чекмеджета с минералкови водачи, също с безшумно затваряне, кошница за бутилки, за оцет, олио, могат да се променят с тези работи разстоянието за различни по размер бутилки, фурна телескопична на Evrolux, отвон двойка на Evrolux, аспиратор Evrolux, много мощен, с два мотора, засмуква супата направо в комина. И лето светее, което ни свети все още, но отдолу в момента е монтирано, ще свети. Тук мивката FAT, най-големия размер, смесител на пирамид, с който се изважда. Може да миеш, да се къпиш в кухнята, с което пак го прибираш. Уникален. Други екстри няма, мисля, че тия са достатъчни. Край.